Здравейте хора, аз съм Ники и днеска ще снимам как звъня на непознати номера. Първият номер е номер 1000. Пускам да го отблокирам. Как се маха това за блокиране, фак? Може ли да си махна това? Добре. Затвори! What the fuck? Номер 1000 ми затвори, човек. Ужас, ще го блокирам. Блокирах номер 1000. След като го блокирам, го трия. Следващия номер е 3 шестици. Фак, не. Какъвто, не. 0, 1. Всички номера. Окей. 3 шестици ли беше? Не. Добре, на 1000 не се чуваше нищо, бате. Грешен. Какво значи това? Нещо е грешен. Като е грешен, го блокирам. Добре, как на 1000 нищо не ми каза на това да? Това значи ли, че... Фак. Временно, да. Временно. Временно нямате достъп до този номер. Временно. Добре, хора, това значи едно. След еди колко си дни ще направя още едно видео, в което звъня на 3 шестици. Значи, скоро ще мога да го набирам. Да, скоро ще ти набера главата телефон. What the fuck? Добре. Следващия номер какъв да бъде, хора? Набирам. Това се е на един и същи номер. Блокирай. Фак. Искам да го блокирам. Не. Първо блокиране. Фак. Бате. Окей. Сега вече го изтривам. Добре, следващия номер е... Добре. Може да звънна на моя номер, само дето аз не си знам номера. Иначе мога да звънна на моят номер и да видим какво ще стане. На себе си ли ще звънна? Ще пише, вие звъните на себе си или what? Не знам. Но аз не си знам номера. Затова трябва друго. Добре, бе, как никой от номерата не ми... Добре, хора, поне знам, че някой от номерата в някое следващо видео ще мога да ги набера. Добре, следващия номер какъв да бъде, че хора?
Чего? Какъв е този номер, бате? Фак. Добре, на 1000 как имам? Как до 1000 имам, бате? Написа ми само да ги трябва, само ще ги блокирам вече. Добре, бе, защо се 1000 и това с едното? Добре. Не. Затворим. Ха-ха-ха. Блокирай, естествено, че ще го блокирам, бате. Това нещо ми затвори. Окей. Бате, аз ги трия, човек. За какво е за някъде ги блокирам и ги трия, човек? Добре. Какви са тия разкулки? Да знам ли на този номер? О, what the fuck? Ми няма такъв номер, май. Окей. Аз на колко номера съм сумнал? 1000 ще пробвам пак да набера. Ма ще трябва да спра блокирам 1000. Затвори. Сташът. Да го блокирам или... Няма смисъл, аз съм сигурен, че в някои от другите видеа пак ще звънна на 1000, затова няма смисъл. Само го тривам. Добре, аз... Последен номер е 8989891. В този номер не... Да, разбрах. Добре, хора, до тук ще бъде това видео. Надявам се да ви е скефило. Ако това видео ви е харесало, пишете долу в коментарите. Искам още видеа как звъниш на непознати номера, но да бъдат по-дълги. Защото това не е много дълго. Както и коментирате какви да бъдат номерата. Защото аз сега, понеже не знам на какво е звъно, набирам случайни номера. Вид ми хрумнат, само 1000. Затова вие пишете на какви номера звъна в следващото такова видео. А сега, чао!